Приятели, часа е 9:10 и трябва да ходя на фитнес. Няма начин, време е за бицепс, трицепс. И ще се видим доскоро. Приятели, най-важното за мен след фитнес е протеина. И след това 2 банана. Най-добрия протеин поне за мен. Прекрасно. Отива малко да хапна, защото вече прегладнях от този фитнес. Добре, че протеина засити малко. И сега ще видя, ще взема нещо от Аладдина, мисля. Няма по-добри сандвичи от тия. Хора, най-накрая ми пристигна пратката от Озон. Екшън камера! Доста ютубъри бяха качили, че е много добра за парите си и наистина си заслужава и сега ще я видиме. Камерата идва с ужасно много приставки. Вау! Друг екран за кейса. Друга приставка за закачване с някакъв колан. О, кърпички и фински опашки. Доста неща са. И ето го. Звяра. Ето го и адаптера с кабела, също така има и книжка. Само че няма български език. Нека да я пуснеме. Welcome. Добре. Оу! Тези пиксели се виждат просто заради екрана на самата камера. Иначе тя снима за 110 лева. Това е изключително добре. Честно казвам, би го сравнил с GoPro 6, със сигурност. Малко сега ще излезнем с тротинетката, че не съм излизал от много давна. Го идва човека. Ето го извяра. Сега ще ви покажа какво прави това. Абе, Марти, добре ли си, бе? Абе, ти си луд, бе. Диди, как си ожулих кръка? Така става, като караш бързо. Дай ходим до бърза помощ. Абе, ти как си минал и тук има бати дупката? Не знам, човек, май заобиколих ли, какво направих, просто видех така изведнъж. Диди! Ето тук му поднесе гумата и така. Сега ще ви покажа едно много яко място. Дунава. Какви са ти огради, не знам. И разбира се, че шмаза е малко по-българена. Опа! Какво правиш там, бе? Не крадни, не крадни! Пак нещо щупил. Ето това, ако го натегнеш и няма Пружината няма да мога да натегнем. Сега ще ида до една от карницата, хората ми се обадиха, че са пристигнали много яки торти. И ще ида да си купя една тортичка, малко се почерпя, все пак го заслужавам, покрай магазина имаш много работа. И малко да похапна. Супер, малко да се почерпя. Ако ви харесват видеята, абонирайте се и харесайте видеото. В този начин ще помогнете много на канала ми.